Здравейте, пичове, добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме тази електрическа тротинетка. Както може би знаете, аз се движа с електрически скейт вече от повече от половин година и най-накрая реших да пробвам тази тротинетка на Segway Ninebot S1, която вече продаваме в desktop.bg или всъщност в le.bg. Ще оставя линк долу в описанието, ако искате да си вземете. Ще сравним с, може би, с тротинетката на Xiaomi малко и с електрическия скейт, с който всъщност реално мога да го сравна, понеже съм го карал. Та, спецификациите на тази тротинетка или скутер, както искате го наричате, дига до 20 км в час скорост и издържа до 25 км разстояние батерията на едно зареждане. Също така нещо, което може би сега ще ви притесни, че 20 км в час може би е бавно, но това, което на мен ми прави впечатление е, че средната скорост, която карам, е около 18-19 км в час. Т.е. аз почти винаги карам с максималната скорост, когато се прибирах от работа, когато идвах към работа. И всъщност, въпреки че звучи много по-бавно от електрическия скейт, който карам, който дига примерно 47, всъщност не е чак толкова бавно, защото средната ми скорост е много по-висока. Всъщност не знам дали е по-висока от електрическия скейт, но е много по-постоянна. Тоест от 20 км максимум аз обикновено карам с 18 средно, което включваме спиране на пешеходни пътеки, спиране на светофари, всякакви такива неща. Може би 20 ви звучи малко, но продаваме допълнителна батерия на Segway, която вдига не само скоростта, но и рейнджа на скутера. Ние имаме две версии на сайта, общо взето S1 е едната версия, S2 е другата версия. Единствената разлика е, че S2 вдига 25 км в час. Това е разликата, тази вдига 20. Но ако си вземете допълнителната батерия, не само че ще вдигате 25 км в час, ще се бусне скоростта, но ще издържате 45 км разстояние на едно зареждане, което според мен е много, много впечатляващо. И именно затова аз бих препоръчал да си вземете S1 версията, която е по-евтина, и после като съберете време да си купите допълнителната батерия, хем да издържате повече разстояние, хем да вдигате 25 км в час. А ако си вземете всъщност пък по-скъпата версия S2, която също имаме на сайта, и си вземете допълнителната батерия за нея, пак ще издържате същото разстояние 45 км, но този път ще ви се вдигне скоростта на 30 км в час. Така че вече преценете кое според вас е по-адекватно. Имаме спирачка отляво, която като натиснем работи електронно, а тази спирачка естествено работи само когато скутера ни е включен. Имаме газ отдясно и също имаме апликация, която наистина е много удобна. Апликацията на Segway на мен лично много ми харесва, защото изписва колко разстояние сте изминали, колко батерия ви остава, с колко километра в час се движите в момента, макар че това не ви трябва, защото го имате тук на дисплея, колко километра в час се движите в момента, но ви изписва колко километра ви остават горе-долу. Изписва ви средно с колко се движите, колко километра сте изминали въобще като цяло с скутера. Смисъл наистина е добра апликация и ви дава възможност да си настроявате някои неща. Самия скутер има различни модове. Има икономичен мод или сейф мод или лимитед мод, който общо взето не ви дава да дигате повече от 15 км в час. Не знам защо някой би го използвал това. Честно казано, Segway малко лъжат, максимума не 20 км в час. На права отсечка понякога дигам 22, 23, но със сигурност е над 20. Сигурност, когато го натисна на максимум, със сигурност е над 20 км в час. 21, 22, 23. Segway сложили такава функция, която е за безопасност. Когато се спускате по много стръмно на надолнище, скутер не може да дигне повече от 25 км в час, докато приноси с скейт, ако се спускате надолу, той просто ще набере адски много. Тук те сложили нещо като за безопасност, което да ви намалява и да не дигате повече от 25, когато се спускате. Това не ми харесва, понеже по надолнища пак трябва да давам газ и пак харча батерията. Докато с, например, скейта, когато давам надолу, не е нужно да харча батерията, просто се спускам и се засилвам, не е нужно да харча батерия. Но нещо, което аз открих като лайфхак е, че ако се спускате надолу, можете да изключите скутера и просто да се спускате по инерция, докато той е изключен, така тази система не работи и вие можете да наберете много повече, отколкото всъщност е лимита. Тогава трябва да спрете с калника, както на нормална тротинетка, просто натискате и спирате. Разликата между Xiaomi, която тук ми харесва, Xiaomi, нали знаете, че пращат резервни гуми, Segway не пращат резервни гуми, защото не ви трябват резервни гуми. Защото тези гуми тук, пичове, тези гуми не се помпат, те са плътна гума, която ще ви издържи адски много време. В смисъл, предполагам, че това до някъде е и минус, защото тези плътни гуми ще се изтъркат рано или късно, но не знам дали това ще бъде. Не знам дали това ще бъде рано. За сега изглежда доста добре и въобще не са пипнати. И ми хареса, че няма как просто да спукате гума. И това е окей, още едно нещо, за което трябва да не се занимавате и да се напрягате да го поддържате. Като цяло това нещо е много по-безопасно от електрическия скейтборд. Поради проста причина,
едното, което е, че е по-бавно, но и просто е направено с много замисъл. Направено е просто да върши работа и да стигате от точка А до точка Б. Затова е направена електрическа тротинетка. Докато скейта, той е направен да ви вдига адреналина. Той е направен за да карате бързо, да ви вдига адреналина и евентуално да стигнете някъде, ако искате. А докато тук цялата идея е просто да стигнете някъде и да ви вози леко, защото това вози много по-леко от един скейтборд, лонгборд, няма значение. Защото гумите са много по-големи и са много по-меки, когато минавате през дупки, почки, няма да имате абсолютно никакви проблеми. Дори докато се скейта, той адски много шум издава, когато минавате през почки. Тук съвсем спокойно можете да минавате през повърхности, през които с скейтборд не бихте могли да минате, или ако ще минава, да ще бъде отвратително и ще шуми мега гадно. Вози много леко, това ми харесва, не вози много леко, но ако искате адреналин, не очаквайте да получите адреналин от това. Да изпроменяте се начин, е просто да го изключите на надолу, ще се спуснете и се засилите с адски много. Тогава може би ще получите някакъв адреналин. Тези тротинетки са направени наистина да ви карат в градска среда, от вас до работа, да свършите някакви неща, да вземете нещо за пазаруване, защото тук, вижте какво са сложили. Сложили са, тук се слага, може да сложите плик, например. Мисля, че също даже въобще не е за допълнителната батерия това. Това наистина си е направено, да може да си сложите покупките тук на някакво пликче, на някаква турбичка и да си карате. Това е готиното. Но едно нещо, което не ми харесва в самото придвижване, когато карате по улицата, е, че тук, когато искам да завия наляво, да завия надясно, понякога е гадно, понякога е неприятно, защото трябва с две ръце да го карам, в повечето случаи, иначе много, много ми клони кормилото. И просто ако искам да подам знак, че завивам наляво или завивам надясно, понякога става отвратително. Докато с скейта, през цялото време ви имате две свободни ръце, с които можете да сигнализирате на останалите хора в движението, че правите някаква маневра и да не ви блъснат, смисъл. Това на мен ми харесва, че скейта, колкото и да е опасен, колкото и да е глупав за повечето хора да не могат да го карат, всъщност е много удобен да го карате по улицата и можете много лесно да сигнализирате. Имаме и друг минус, който трябва да го знаете, че това нещо е по-тежко от скейта. Смисъл, това нещо е поне 13 кг, 12-13 кг, докато скейта около 8. И за да го сгънете, Segway са сложили тази степенка тук. Силно? Окей. Okay. Да. Не ми хареса, ще трябва да натискам силно. Сгъваме го и се штраква в калника отзад. И общото го взимам център на тежестта някъде. Ето тук те са го измислили, където се зарежда горе-долу. Тук някъде е център на тежестта, може по-скоро е тук. И го вдигам и го нося на някакви места. Също, ако се движите из метрото или някъде, просто трябва да го качвате по стълби, можете да го бутате като... Не знам, като косачка. Като косачка? Не като косачка, не знам. Той аспризъм, пуснал си фенера. Има фенер? Да, има такова, сеш се. Ето какво е свет. Да. Аз се натвесих на бъдето. Какво ще кажеш, кефи ли това? Не, не ме стигна отблизо. Кефи ли това? Не, изглеждам ужасно. Не бе, това дали те кефи? Да, между другото. Аз съм един доволен клиент. Можете и да го дърпате. Гледал съм как го дърпат, обаче на мен много не ми се получава дърпането. Гледал съм хора как го дърпат някакси. Не, така с една ръка, но на мен ми е неудобно. Но да, горе-долу така се пренася, но не е чак толкова практично, колкото скейтборда за пренасене. Но единствено, замислете се кога това нещо ще го носите във вас. Когато слизате или се качвате по стълби, обикновено през останалото време вие или го бутате, докато вече е отворено, да речем, пресичате през улицата и просто го бутате с вас, или просто го карате, смисъл. В много редки случаи ще ви се наложи това. На мен доста ми харесва идеята за тротинетките. Харесва ми, че те стават за всеки, смисъл абсолютно всеки. Майка ви, баща ви, дори дядо ви и баба ви могат да карат тротинетка, защото тя е супер безопасна, не дига много километри в час и е много лесна за свикване. Абсолютно всеки човек може много лесно да се научи да кара тротинетка. Като скейтборд, той е направен просто за олигофрени като мен. Така че да, тротинетката силно ви препоръчвам, имайте преди, че скоро в България искат да слагат някакви регулации за тротинетките. Надявам се да не са някакви отвратителни, да прецакат всички хора, които са купили електрически тротинетки. Понеже поне в София много хора вече започват да се движат наляво надясно с тях и са много удобни. В смисъл наистина спестяват ви пари, ако искате да пътувате с градски транспорт. Спестяват ви време, защото когато пътувате в час пик, когато има задръствания, всъщност това е много по-бързо от една кола или от повечето наземни градски транспорти и глупости, защото вие не влизате в задръстване. Линк отдолу в описанието за тази тротинетка на Segway. Надявам се ви харесва, искам да чуя вашето мнение. Според мен лично тази тротинетка е по-приятна от тази на Xiaomi,
заради допълнителната батерия, с която можете да апгрейднете и да вдигате повече скорост, 25 км в час и да изкарвате 45 км рейндж, което според мен е напълно достатъчно. В смисъл, някои хора бих казали 25 км не ми стигат, което мен ми е чудно, къде отиваш? В смисъл, на море ли ще ходиш с тази тротинетка или ще ходиш на работа с тази тротинетка? Отиваш до магазина да купиш нещо с тази тротинетка или отиваш до Дисниленд с тази тротинетка, нали? 45 км са напълно достатъчни от едния край на София до другия край на София и да се върнеш обратно. Така че да, евентуално можете да си зареждате в работа безплатно всеки ден, да отидете до вас, след това навръщане отново, да отидете на работа безплатно. Така че мислете схемите, мислете как ги спестявате пари. Така че виждате, има ли желание, има и начин. Това е всичко от мен, ако видеото ви харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се. И да, линк отдолу в описанието за S1 и S2 на Segway. И ще се видим в следващото видео.